Знаеш ли защо спираш да отслабваш, когато си най-близо до целта си? Не е твоя вина. Когато намалиш калориите, тялото започва да намалява и хормонът лептин, който е хормонът на глада. Оттам мозъкът получава сигнал опасност, глад, съхрани мазнини. И метаболизмът започва да се забавя. А това е точно обратното на това, което искаш. Ето как се прекъсва този цикъл. Първо, не гладувай, а яш на малки порции през 3-4 часа. И така мозъкът не получава сигнал за опасност. Второ, сънят е по-важен дори от фитнеса. Лептинът се регулира докато спиш. Под 7 часа сън нивата падат рязко. И на следващия ден ядеш с 30% повече, без дори да усещаш защо. Трето, това е студен душ или студена вода. Те активират кафявата масна тъкан. По този начин започваме да изгаряме калории, за да загреем тялото. Това е безплатно и много ефективно. Тялото ни не е враг, просто не е получило правилните сигнали. Ако искаш да разбереш какво още можеш да направиш, напиши да в коментарите.